И здравейте хора! Днес ще играя FIFA Ultimate Team. От вчера не бях снимал, тония ден, от вчера не знам, тония ден май. И много ми се играе FIFA, нещо не знам, що. Сега тук я 3079, много съм малко, трябва да ми е около 10 000, затова няма да си обявим нищо. Сега за някакви по-силни играчи деца, някакви силни тук. Не. Окидоки. Играем срещу някакви, не знам си какви. Някакви детни копират екипите. И сега те сме играли срещу тях. Само че извън кадра. О, как ми се спи, колко ми се спи, пък още 6:34. Мале, как ми се спи? О, заради. Това е супер. Сега ще почваме матч. Ние с кои екипи сме? Като цяло? Ние сме с жълтите, да не се объркате. Ето сега ние сме взели топката. Ние сме с жълтите. Ой, сега вкарваме. И в... не знам в коя минута. Четвъртата минута вкарахме гол. В четвъртата минута, представете си хора, ние вкарахме гол току-що. Просто отдавна не бях играл в FIFA и затова вкарвам така голове, такива грамадни, яко голове. Мале, какво че така? Да, виждате, май гад. Те няма вкарат на бас. Те покираха 9-та минута, бе. Може ли да вкарат точно в 9-та, пък ние в 4-та? Нищо, пак си оставам доволен. Все пак ние вкарахме първи. С някакъв тук не може да играе в футбол силно. Но той ще вкара гол. Вижте го само. Още на баби не ще вкара гол. Аз го спънах. Не, червени. Червен картон. Няма никакъв гол. Сега да се пи. Какво? Нищо не направи. Чайте малко да започна да паскам, защото нали знаете, в футбола се играе с паскане. Трябва да поддаваш в футболчето. Аз пък подавах на вратаря ми. Той сега ще се предаде на... Как не може то до тебе, бе? Как няма подадеш, бе, малумник?
Мале, те как взимат топката? Научете ме, хора, как да взимам топката и аз. Гледай ги, сега ще вкарат гол тия мръсници, бе. Ще вкарат ама на бавен гол. Ако беше ми вкарал той. И перфектен пас от вратаря, аз пък и аз прас. То така дума май няма. Има такъв заяден едно такова прас. Дълго дето зелено. То тук аз нямах никакъв шанс, бе, ти добре да си. Маля, ако някой беше вкарал така. Първото по време свърши. С 1-1 сме. Но те вкараха в 9-та минута. Успорван матч. Ето сега. Ние пък вкарахме в 4-та минута и... Той ма фрасна с главичка. Мале, не мога оставя да се направя паса. Сега ще видя кой ще го направя. Але, падна. Байка на си. Да. Той... Направи се. Мале, ето как го вкарам. Вкарах! Не, о май гад! Как ме вкарам пак, бе? Мале, исках да го видя, бе. 2-1 сме. Това е най-интересният матч. Най-интересният. Ако не се качи просто. Чакай, прави това. Айде, хваща го. И той се насочи към твоя праска си, мале, каква чаталка направи. Ехе, той от 5 метра само си сложи крака и ми направи. Не, вземи топката, само нищо не ме прави. Ай, хващай, тази топка. Да не изтръпаш. Аз съм Господ. Кажете ми. И това ми е най-силния. Карах 3-1. Това... Трите гола ги направи. Той е най-силния. 3-1 за мен. Кажи ми какво е това? Кажете ми! То път. Мале, ако бях карал тук, дето сега се опитах да вкарам направо, ще аз си пръсна главата. Вече водим с 3-1. Какво е за първи път да водиш с 3-1 на някой матч? На слаби колкото тебе. О май гад, това аз дори се насочих към вратата. Този клип ще така да вкарахме в 4-та минута. Дай, момче! Давай! Ега ти маумника аз. Мале, те ако ни вкарат. Невероятен пас просто. И той взима топката, подава на майната. На него му взима топката, после пак си я взима, очертава се, отива към рефера. Там за картоните. Подава на него, насочи се и този от другия му отбор му взема топката.
Не знам защо винаги казвам насочва се, но просто се насочва към вратата и трябва. И това беше краят на този матч и на този клип. Това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесал. Този клип ще ви е харесал, защото беше много хубав. Вкарах 3 гола и да.